Добре дошли. Добре заварили. Как сте? Добре. Кой иска да започне пръв? Помолих да направим една среща, за да чуем вашите предложения. Добре. Подготвен по темата. Значи, това, което в момента върви нотификация, е напълно погрешно. Тази теза, която развиват съветниците, аз съм ги слушал внимателно, всички интервюите съм ги прегледал. Всички говорят за това как сметките не били редовни, защото не се отчитали всеки месец или имало дяло разпределение, имало прогнози сметки. Значи, това, което правите в нотификацията на НАТО, издава фактури с неделно съотношение. Това означава, че тя издава фактури по прогнозни данни, които не се базират на никакви резултати. Колкото и пъти да направите тези нотификации на тези техните хора, да ги отчитат тези, толкова стоите, това няма да доведе до нищо, защото това не се уреди за търговско отчитане. Така наречени топ-ъп спредавители, поставени на дяховите за 100 млн. Евро, са нестандартни уреди, които не служат за търговско измерване. Той го признае министър Добрев. Той го знае на 100 години. Следователно, топификация в момента издава фактури с неделно съдържание, които се приемат от съда. И нашата цел е да накараме топификация да издава фактури с неделно съдържание. Това може да стане последния прост начин. Единственият закон на търговски уред се казва до полумер на входа на жилището на всеки дом. Дали топификация може да постави на всеки този уред? Не може. Тя постоянно обяснява как не можела и затова не го правила. Всичко, целият проблем идва от това, че няма такъв уред, с който да се отчита какво потребява всеки абонат. Ако има такъв топломер на входа на жилището, ще се отчете колко енергия е изразходвана за топлата вода, колко енергия във всеки апартамент е изразходвана. Има такива топломери вече на новите блока, в които живея и аз. И разликата на сметките е огромна. При 120 лева за такъв апартамент с топломер, при дялото разпределение има 450 лева. Но както и да е, значи този уред трябва да се сложи и понеже на много места не може да се сложи. Нотификация всъщност от града до гражданин. Второто, което аз предлагам на общината, е да изведе заповед или да едно предложение на общинските съветници да гласуват и да се премахне такса за сградна инсталация. Таксата за сградна инсталация, това са загуби по мрежата, които хората не са длъжни да плащат, още повече тези, които не ползват това. Такава такса не се събира в Слив в момента и ефектът е голям начин, за да нейтрализираме този проблем с топломерите, които не могат да стоят навсякъде. Може да се приеме една наредба, в зависимост от кубатурата и от квадратните метри на дадено жилище, да се плаща по една цена. Така хората, които ползват там, ще плащат, а тези, които не ползват, не плащат. Но, но за да се избегнат тия кражби на топломерите, за които се говори, трябва да има такива топломерите. Без такъв топломер на входа на жилището, никой абонат не може да докаже, нито нотификация може да докаже. И това е целият проблем. Но тук също се говори колко пъти трябва да се отчита тези топ-ъп разпределители. Те са незаконни уреди. Второ, много се краде за топ-ъп вода. Ако има такъв топломер, няма да се краде, защото в абонатната станция има един топломер, който отчита само енергията от подадена към блока. Тоест това е енергията, която отива до отопление. А енергията, която се използва за загряване на топлата вода, не се отчита, защото трябва да има още един топломер там. И какво всъщност се разпределя топификация, след като не знае колко енергия е изразходвана в тази топла вода, тя поне е си някакви данни, и понеже сградната инсталация достига до 50% там. Ако махнем тази такса сградна инсталация, хора, които не ползват парно, няма да плащат нищо, както беше до 99%. Закон, който е приет в момента антиконституционния, точно това прави. Той позволява хора с задна дата, значи трябва да се едно от днес, да кажем с задна дата, всички, които са били комунисти, да ги избесваме. С един закон от тези назад. Или всички, които са били елитописи, да им вземем пеща. Не може да има закон, който действа с задна дата. И аз предлагам общината следното да се приеме. На първо време, това, което се направи в Сливен, да не събира топлификация тази такса за сградна инсталация. От нея идва най-големият проблем. И това са загубите от потребителите. Значи това е един незаконен данък, който топлификация събира за това, че хората живеят по-добре. Има такива търги.
Това, което в момента предлагат съветниците, не е резонно да не се извършва тази незаконна дейност, че насилява лихви в сумата по прогнози и така, в незаконни сметки, тя насилява лихви, това е незаконна банкова дейност. Тя също трябва да бъде прекратена. Но за да се стигне до някаква относителна справедливост, аз предлагам една радикална мярка да се отнеме лиценза на фортификация, докато тя приведе в ред цялата си дейност. Докато престане да бъде хората и остави уредите, с които може да се отчита и топлата вода, и това, което е изразходно на дадената апартамент. Днес имам интервю вестни сега, погледнете го. Там тези мои тези са засегнати много точно и много ясно, което се казва на картите. И дано общината на послушайте му направи нещо. Искате да чуете нещо, което се бихте ли искали да се включите? Предполагам сте се чули, че от около седмица работи една работна група, която е с председател професор Калуянов и с експерти от Технически университет, а също така има представители на различни потребителски организации. Да. Дали бихте искали да се включите? Да. Добре, ще го поканим тогава. За да отправите предложенията на място, те са експерти, да, и хора, които в рамките на около 2 месеца трябва да предоставят доклад за подобряване ефективността. Защото какво е квалификация в противоречие с закон за защита на потребителите? Там е написано ясно, че всички оговорки, които противоречат на интереса на потребителите, т.е. потребителите не могат сами да определят дали е сертификат или не, т.е. няма ясно изразени правила за отоплението. Това всичко е залегнало в закона, може да цитирам тук, ако искате един такива скандални разлики. Ето какво пише закон. Лицата, потребителите енергия се считат за собствениците няма право да прекратят подаваната топлинна енергия по отоплителни тела в имотите чрез физическото им отделение от сградната инсталация. Трябва просто къде не беше карта на хората, кой да се включи радиаторите или всичко. Проблемът не отива в това, който даде енергия. Трябва да създаде система, която да позволи тези, които ползват енергия, да плащат, а тези, които не ползват, да не плащат. И да не зависи от това, от мнението на тези, които ползват енергия, дали другите да бъдат абонати. Тоест сега има такава клауза в Закона за енергетиката, в която се казва, потребителите, които прекратят топлоподаването си към отоплителните тела в имотите си, остават потребители на топлинна енергия. Тоест, вие сега, ако напуснете София, все едно оставате жител на София, продължавате да плащате данъци и всичко останало. Това е абсурдни тези, нали? Това е един вид данък, който ефикация събира от хората за това, че те имат тръби в блок. От тези тръби не са отделени по енергия. Нашия блок тръби се изгубили, в коридора е 7 градуса, при съседите, които имат парно, е 16 градуса. При мен, аз съм с изолирано жилище, имам радиатори с инфрачервени лъчи, които топляват човешкото тяло, приличат на стерност, не грее слънце в къщата. Топлявам на мен и мебели, че без да сходя почти никаква енергия. При мен е 24 градуса, колкото съм решил. Аз хората с съседите ни по никакъв начин не могат да вдигнат температурата по 16 градуса нагоре, ако не си включат допълнително. Това е месечно плащате? Да, аз съм в квадрата с 3 радиата. Лято плащам 60 лева за ток, взимате между 100-150 лева. Това е ток. Между 80 е много студен. Зими се случва до 200, но това е реално изразходване. И зимата поддържате постоянно на върху, това го изразходване. Да, и поне... Той е толкова економичен този радиатор, той работи ефективно около 4 часа на нощи, но когато е топло сега през тази зима, почти не се включва. Но както и да е, въпросът е, че аз мога да определя с която температура да стоплявам и не преча на никой, не взимам никаква топлина. Тези легенди, които се разказват, че топлина се взима. Значи, една от основанията, което общината трябва да направи за премахване на сградната инсталация, се казва, че тази сградна инсталация се използва от останалите абонати за отопление. Т.е. тя е моя собственост. Вместо отопликацията ми плаща най-много, както ползва търбите ми, нека да позволи да не се плаща нищо. Това е става дума за
Няма има възникателите, които плащат по този раздър. Може ли да плащат за нещо, което не плащат? Значи има две, до сега има две възражения от омбудсмана Гиньо Ганев до Конституционния съд, в който той предлага тази карта, такса за инсталация да отпадне, първо тя е незаконна, но това, което вие може да формулирате, по Европейска директива 32 от 2006. Има директивата, тя е изписана цялата директива, тя казва, че се използва само реално спорта, че се плаща реално потребляване на начин. 32 от 2006 година, 13-та точка. Значи в мотивите, които са били на Гиньо Ганев по съда за страната на цялата инсталация, има мнение на Съюза на юристите. Те единствено казват, че не може да се плаща нещо, което не е поръчвано и което се ползва. Конституционният съд единствено с тях не се е съобразил, когато е взел на решение. И той взима решение, че тези, които няма и паднат, това е, че на тези, които имат паднат. Това е нещо, което ме е внушено от експертите на енемията мафия. Вие виждате какво е енемията на тези мафия. Тя свали, който върши от власт. Не си го кажа ми ясно. Ако не сте го разбрали, аз го знам със сигурност. При опита на Бойко Борисов да се пребори с цените на тока, които са фантастични, последва този резултат. И аз мисля, че общината трябва да намери някаква форма да премахне на този момент тази такса за инсталация. Това ще освободи социалното напрежение и хората, които не искат да ползват, да имат възможност да заявят това в Топлофикация, да дойдат да им запечатат тръбите, така беше до 99-та година. Всичките радиатори бяха запечатани, аз съм живял такова жилище, напоминаем. Запечатани радиатори не се плаща нищо. Изведнъж те въведоха от 2002 година такса, това е директна такса мощност, която е така 5 стотинки на квадрат на кубичен метър, 6 стотинки на кубичен метър, 82 стотинки на кубичен метър, 75 стотинки. И от 2005-та въведоха такса за сградна инсталация, която беше от 1,5 до 30%, в момента постига до 50%. Значи една сграда, 50% от енергията, която постъпва, се плаща от хора, които няма. И нещата са много сериозни. Надявам се да помогна и аз нещо от тази комисия, да стигнем до едно такова решение, което ще освободи това напрежение. В момента напрежението е много лошо и стане още по-лошо. И причината не е нито в общината. Говорил съм преди това с министрите и с Старечо Трайков и предишния, който беше на всички обяснявани, всички, понеже са представители на енергийната мафия, Старечо Трайков и преди него тия, които бяха обчавах и другите. Всички говорят едно и също единствено. Сега Елен Добър призна, че тези толкова разпределители не са законни търговски, но трябва ще поставят някакви санкции за Топлофикация. Единствената санкция, която има за Топлофикация, че тя има монополно положение. И това много положение е създадено от този закон, който е антиконституционен. Него има такива недомислици, това съм направил писмо до Бойко Борисов, мога на вас да го знам, да видите. Това е писмо му и до президента съм правил същото писмо. И отзад има едно мнение на адвокат, който се занимава сериозно с това нещо, човека обяснява защо трябва да се премахнат тези неща. Дали може по едно копие да се направим? Ето мога и да, аз ще имам. Това е началото на писмото на нас. И нещата са, това, което изкочите е ми, например, че в момента ДКЕВР е незаконна организация. Значи 2011 месец март е трябва да създаде граждански енергиен форум. Това са по норматива на Европейския съюз, тази директива. И ако си спомняте, има наказателни санкции от Европейския съюз за България по изпълнение на този трети енергиен пакет. Който е за един ефективен европейски пазар на тока и места. Но в него се визира и незаконно съществуване на ДКЕВР. Като държавен орган. Този орган трябва да бъде независим. Крайният срок, за който трябва да се помени този ДКЕВР, да се бъде независим, е месец март 2011. Това означава, че месец март 2011 насам нито едно решение на ДКЕВР не е законно. Трябва да се създаде този граждански енергиен форум, като обществен орган, който влиза специалисти, който предвижда хора, които действително да правят цените на хората, нали, на тока и на електроенергията и на водата.
защото и при водата, и при тока е също. Значи, държавата продава, продаваш тока на 4 стотинки, продава го на 7 стотинки, те ни го продават на 17 стотинки. Не може да има така голяма наценка. Същото е с Софийска вода. И мисля, че там също общата трябва да разгледа, защото тя купува от държавата на 5 стотинки водата, в момента ни го продава на 1,76. Такава голяма разлика е невъзможно също величие, се намали нейното печалба и това, което преди 97 години бе 40 кг, сега е 1,76. Има начин да говори се за натурализацията, да завърши това. Тази теза не е възможна, но е възможно нещо много просто. Ще спува така наречената конфискация. Правното основание за нея е Конвенцията на Европейския съюз срещу корупция. Значи всички тези договори, които са сключени, са корупционни договори за енергията и за водата, за топлификация. Най-вече ЕРП-тата се сключи такива корупционни, вие повече от нас го знаете. Данни за това, какви са комисионни са имали в чело и други такива чуми. Така че това, което на първо време да се направи, се надо тази такса до реализоваться. Тя е скомничето. После вече да започнем да се слагат тези промени в това жилище. Имам вашите координати, да. Тъй, че мобилен телефон, виждам, че сте си написали тук в заявление, така че аз ще го препратя към професор Калуянов, за да може да се свържа с вас и да ви поканя да кажа кога се събирате, за да може да ние ще препратим на официално предложение. Когато желаете, звъннете ми, аз съм в момента да се бъда безработен, имам достатъчно време, с удоволствие ще работя. Да, бях, че сте писали тук безплатни консултации. Ами добре, аз, ако това е всичко... Не, видях, че сте написали, просто вие си го посочили още в началото. Аз съм запомнила и останалите, между другото, вече ще помоля обаче да не записва дамата, тъй като няма разрешение от тях. Аз мисля, че... Само да се представите, извинявайте. Георги Костов, той е тук. Доцент, доктор инженер. Вижте, какво съм светен, добър живота ми при мен в света. И съм дошъл тук не защото съм компетентен по всички тези въпроси, които господин Гнегин говори, тъй като никога не съм се дори замислил по тях. Но аз предлагам нещо, което няма да стане утре, няма да влезе тези наредби, но може да облегчи примерно до 2 години себестойността и работата на топлофикация. За какво става това? В цветната метология ние получаваме парата, топлата вода безплатно. Тъй като при нас съществуват много екзотермични реакции, плюс това всичкото, цялата топлина, която пада на пещите, след това се получава, от които ние получаваме такава, да се каже, да излишат пар. Получаваме топлина. Ако изходим от този пар, ние създадохме топлина група, създадохме технологии, при която може да получаваме средни метали, ето е предварно събрание при ниски температури, някъде около 600 градуса. Което ако сложите тук на котлона, веднага можете на котлона ги получите. А знаете, че там, където има цвет, има цвет на метеорология, обикновено не се предпочитат и много градове отказват да строят. Или там, където има комбинати за цвет на металите, като те по принцип не са екологични. Но тази технология, която ние сме създали, ние рекламирахме, дори щеше да се внедрява от господин Балканов в Рупсо. След това ето тук са идейните проекти за Захария в Кърджали. Но единия вече сключи, той купи и Мадан, купи и се присъединиха заедно с комбината за цветни метали, така че не можа да се реализира проекта. А господин Захария, кой е знае? При това положение ние имахме една група, срещахме се с господин Божидар Данев за най-извишни такива за тецове други, но аз като видях тук всичките това не е за първи път в живота си, пиш до някого. Ние че никога до сега не съм писал. Сега не знам дали съм и виждам, че пак не съм отсегал точните хора, тъй като ви сега говорите за наредби, за тъйната така. Аз това, което го предлагам да стане след 2 години. За какво става думата? Тази газ, която тук разбрах от господина, че представлява 70% от себестойността на топлата пара,
цената на парата и на топлата вода, фактически тя да се калкулира в производството на този цветен метал. И по същество тя ще бъде безплатна за топлофикация. Или поне безплатна, тъй като ще има аварийни случаи и т.н., в който трябва да се включва и къде. Тоест, ето, ако не знам дали как да ви го покажа чертежа, тук е схемата, за какво става дума. Дайте го за допълнение. Да, спектрометрите, добре. Еми, гъста изгаряне, газовете нагряват кутиите, произвежда се пара и топла вода. След това може тези газове да отиват или преди това, или след това за производство на електроенергия. Но след това тези подходящи, както ние ги наричаме, газове, не е необходимо да топлят атмосфера. Те могат да преминават в инсталация, в което да се произвежда, да се преработва в съответен концентрат, да се произвежда цветен метал и при което ще получаваме цветен метал и шлак. И тъй като шлакът е неблагоприятен за тук в условията на София, тук обаче има много развит ЖП възел и т.н. и може да се отива, например, имаме прекрасни, аз преди съм работил и там, прекрасни заводи в Бухов, в Курило, цехове, празни седат и т.н. Тая шлака може да се преработва, от които може да се извлича мед от шлаката, цинк, злато, сребро. И т.н. Това е тъй като цветните концентрати са много компонентни. И всичко това може да откупи, т.е. този, който ще ги преработва, ще печели от цветните метали, тъй като който има завод за цветни метали, т.е. едно, че има златодобивна мина. То винаги няма в света завод за цветни метали, който да не е печелищ. Следователно, тук общината или кооперативно с някои бизнесмени, дял, знаете, това вече са ваши, аз съм само инженер и в моята глава само има технологии, нищо бизнесменски и такива няма. Между прочим, това щеше да постъпи към от други бизнесмени да купат технологиите, т.н. Аз не се съгласих тогава, сега може би съжалявам малко. Но както и да е, мисълта ми, че тук може да се създаде площад, но за това трябва първо проект. Първо да се включат много топлотехници. Например, първите опитно-промишлени такива изпитания са си лабораторни изпитания, ги направи в БАН. В института метеознанието, по метеознанието, може да се включи самата БАН. Особено това е на този новия министър на просветата, това беше Дедони Бъденичар. Може че с него да се свържите. Тук трябва топлотехници, инженери, които фактически до 6 месеца може да се разработи схемата, да се провери. Тъй като аз ви го казвам, всичко това, което когато предлагам, е на базата на опитно-промишлена инсталация. Никога никъде не работи. Това може да се патентова и по страна на общината и т.н. И да бъде един хибрид, където никъде го няма в света. Никъде го няма в света. Т.е. текстовете да произвеждат цветни метали, като самата пара и топла вода идва децелика дар за софиянци. Всичко това ще намали разходите и т.н. Разбирате какво искам да кажа. Готов съм с компетентни хора, с изчисления, с схеми, с реакции. А имате предвид, че самата схема на преработка на тия цветни метали, те са реакциите са екзотермични. Предполагам, не знам дали има между вас химици. Какво значи екзотермия? Когато една реакция поглъща това, топлина, това е ендотермия. Когато отделя топлина, това е екзотермия. И следователно, тя сама за своя процес отделя допълнително топлина. Така че тя се самозахранва, самозахранва с топлина, произвежда допълнително, така че тя много, аз я виждам като много приложима. Но трябва екип и трябва някой да финансира. Много голям екип.
тъй като вашето предложение е малко по-различно от вас. Да, все пак това не всички потиват някакви предложения към... За това почувствах, че попаднах някъде до трябва. Не, не се притеснявайте предложението, защото което... Защото аз не знам, че ще бъде такъв... Предложението, което сте го отправили, ние ще организираме, имаме такъв консултативен съвет по въпросите на енергийната ефективност към общината, енергиен консултативен съвет. Така че ще ви поканим, за да го представите там проекта, да разкажете. Да. Там има и представители и на ПАН. Така че все пак за нас е важно не само краткосрочните мерки, които ще набележим с оглед на тази работна група, вижте, в която господин Индустрия ще участва, но и по-дългосрочните. Тие спорове са безкрайни. Така и така и така. Трябва да се реши нещо генерално. Да кажат, генерално трябва да се направи нещо и така, че това себестоеността на производството на пара да бъде минимална. А това има технически начин. Сега имаше като модел, защото течната производство... Ето както вие правите, ако говорите, че шоколовата завод за боклука, който по същество ще произвежда и не само ще съхранява боклук, но ще дава, ще произвежда нещо. Ще произвежда енергия, ще произвежда мита. Тоест, това са комбинирани методи за производство. Аз ще мога ли да си отида, тъй като няма да съм полезен при всичките тия. Добре, добре, няма проблем. Благодаря. Просто не съм компетентен в тия сметки. И никой не съм се позволил. Каквото и да правиме, няма да има резултат. Ако ние, ако един магазин пуснете хората и те не ползват, колко те се плащат за доволно минимално. Това прави нотификацията и мъжително се състоя тази услуга. И тази услуга е много скъпа, защото да стати 80% от цената. Крайна сметка тази услуга става толкова скъпа, че повече да се отказва. Колкото повече се отказва, тя става неефективна и започват тези неща. Имате ли? Да, имаме вашите координати. Жалко, че не мога да бъда полезен за тези наредби. Но откъде не започне ли отношенията между потребителите и монополистата в офикация? Известно, че от много време вече в пресата пише се, говори се, нали, за отношенията между топлофикация и обикновените граждани. Сега във връзка с това и при създалата с обстановка днес на улицата, какво става, аз смятам, че трябва да се подпреми, да намерим начин как ще се решат тези отношения. Я бях предложил тази среща да започнем първо трябва да зададат отношенията между топлофикация и между потребителите. Това до сега не е направено, въпреки че аз и на топлофикация писах писма, поставях и въпроси, обаче никой не отговаря. Никой не отговаря. И затова смятам, че първо трябва да се зададат отношенията между топлофикация и потребителите на базата на закона за задълженията и договори да се подпише договор, като се взема под внимание всички условия, свързани с доставката на енергията, параметрите, на които трябва да отговаря, какви са правата, какви са задълженията на едната страна, на другата. До сега топлофикация, каквото иска това си прави. Няма нищо, което да регулира отношенията и гражданите да могат да реагират на това, което получават. Защото не са регулирани отношенията. И зато и вече това е въпрос, който тук е Столичната община да привлечат юристи, нали, да направят този договор. Това се постави в тия срещите, които сега стачкуващите поставят и така нататък. След като се изясни този въпрос, трябва специалистите да кажат дали съвременната мрежа, топлофикационна мрежа, отговаря на съвременните изисквания. Може ли гражданите, които получават топлинна енергия, да заплащат това, което получават? Защото сега няма какво да го говорим. Една сграда да има 50% загуби. Трябва да има нещо, което да регулира тези отношения. Съществуващата енергийна мрежа има ли нужда, да кажем, да се монтират допълнителни големи съоръжения,
които да дават право на гражданите да контролират това, което получават и това, което заплащат. Аз смятам, че това е много важно. Сега аз направих тук една справка. Топлинната енергия, която подава топлофикация, се разделя главно на две части. Едната отива за отопление, другата отива за топла вода. Топлата вода се топли в казоната станция. През абонатната станция. Тя се топли там на място. Минава през абонатната станция. И, например, ако гледаме за 2003 година, нашия цялата етажна собственост около 300 000 кВт-часа, която се разпределя за отопление 70% и 30% за вода. При това положение, съгласно едно писмо, тук е един договор, който е представен от фирмата за дялово разпределение Техем, 15% отиваше за сградната инсталация и 85% от тези 71% отива за отопление. И 30%, както казах, отива за водата. При това положение на мен като клиент получавах около 114 лева плащах и 100 лева за водата. Когато отиваме другите години, няма, но ще се спре само на 2010 година. При 2010 година се забелязва едно намаляване, точно чувствително намаление на ползването на топлинна енергия от нашата етажна собственост, която е около 250 000 кВт-часа, и вече друго разпределение. Тук е 60% отива за отопление, от които 30% от тези 60% отива за сградната инсталация, вместо 15%, както е подписано по договора, отива на 34%. На топлата вода и тук има завишение от 20% първия път отива за 36%. В първия случай на 2003 година аз ползвам, например, 46 кубика вода топла, докато 2010 година отива на 104 метра, на 104 кубически метра. Сега това ясно показва, че водата, която топлофикация подава, не е 50 градуса и 55, както беше обявено, а е някъде около 28. А има, да, има публикации в вестника, които хората масово се оплакват от това нещо. Липсва топломер за топлата вода, дори в главната станция липсва топломер. Там трябва да има топломер за топлата вода, който преди това енергия, тя е загрята. Това, което забравя да кажа, за топлинните счетоводители. Те са напълно различни. Ако има топломер, както имаме в момента водомер, отчитаме 50 кубика, плащаме 50 кубика. Имаме водомер, може да проверим колко киловатчас сме изразходвали. Моята сметка за ток не е фалшива. Не знам защо всички вика, че е фалшива. Фалшива е това образуване, за което ви говорите. 4 стотинки се подариха, 7 се подава, 17 на нас не го подава. Тези невероятно високи цени, не са високи сметки. И за топлините счетоводители, отидете да видите повърхното, тая вълната, така огромна сграда се направи. Това са откраднати по 6 милиона на година, колкото 10 години има вече. Защото ще отчитат нещо, което не е, не е законно. Значи те отчитат някакви суми по топло строителите, а тези суми не могат. Тези числа не казват по каква форма се изчисляват. Всъщност те извършват безмислена дейност и отчитат нещо, което не е законно в търговски уред. Това е уред за търговски уред. Сега има публикувано тук и в пресата е публикувано, аз мисля, че съм представил една публикация. Има до 42% метицата. Господин Фандекова говореше вече, че 70% отива с сградната инсталация. Което, защо е направено? Това е ясно направено, да може да се хората, които са спрели радиаторите, да заплащат на 70%. Това да е просто скандал, когато няма никъде по света, дето се казва. И като сметнеш, че
освен тези 70% се заплаща и много голям процент за, за водата, която горе-долу по изчисленията е близо 50% от отоплението. И хората практически плащат големи, големи суми, без да ползват парното. Това ще си деселя, значи 8 пъти по-голямо. Сега съм солидаризирам и с предложението, което искат стачкуващите или протестиращите, нали, фирмите за дялово разпределение да бъдат премахнати, ако топлификация иска да ги ползва, нали, това се е техна работа да залевиза, като задължили гражданите да сключват договори с тях и така нататък. Няма нужда от тях. Те, ако има топломер, то ще се отчита до аз как се отчитам водомера и всеки на 3 месеца си давам засичност и нито ми идва някой да ми изпълнява. При отчитането на топломерите, това е един въпрос, който е допълнително в етажите собствени. Нека ми дойде, че как идват електромерите, се отчитат и взимат никаква такса. Отчитат водомерите, също минава една жена и не взимат въобще такса, защото имат едици, като пише еди колко си киловатчаса. Аз, например, съм сега преминал всички... Тези сметки може да бъдат като едно време. Нощна еди колко киловатчаса под 15 и толкова. Защо те се разбиват на видове, за да се бъдат на хората по призове. Всички измерителни уреди са електронни, вече могат да се отчитат от всяко време и да се премина към месечно отчитане, а не така годинство на публикационните дружества, да правят отчети и така нататък. Но смятам, че аз се изслушваме един по един подробно. Може да се решат на една среща с топлотехници, които вече трябва да поканите, да видим какви уреди трябва да се направят, да се монтират допълнително, за да могат гражданите да плащат това, което получават. Сега, например, ако нека да поставим този въпрос. Ако част от радиаторите работят, други са изключили, да кажем, енергията, която ще покаже топломер, как ще бъде разпределена? Тя се разпределя обикновено между тези, които са... На входа на жилището има топломер. Това не е ли необходимо? Не е ли необходимо да се монтира топломер на края при изход от станцията, тъй като голяма част от топлината се... Тървата влиза на входа се монтира. Значи тя влиза в жилището и излиза обратно. На входа се монтира. Вижда колко енергия. Винаги на вход. Изхода не може ли да се монтира? Тя се плаща, тя се връща. Голяма част от топлината се връща, тя плаща. Там са експерти, специалисти. Значи ще си знаят колко мери, като се сложи както на нашия блок, няма такива проблеми. Тя не иска, когато отведе енергията. Който не желая, може да си отведе. Не винаги, ако затвори с всичките. Сега, аз ще бъда много по-конкретен. Аз няма да теоретизирам, защото е безсмислено. Значи, аз ще говоря единствено и само за онази част от топлифицираните блокове, които са панелни и при които за момента няма индивидуални, монтирани индивидуални топломери. Сега, аз се солидаризирам с колегите за това, че сегашните топлинни разпределители са абсолютно незаконни. Няма такива животни в Европа. Топлинен разпределител в Европа се използва само в хотелските вериги. Примерно в дадена хотелска стая има монтиран радиатор с топлинен разпределител. Идва там клиента и чете над радиатора, пише 100 единици, показани от топлинния разпределител, струват 10 долара. Той се преценява дали да се включи радиатора или да не го включи. Тоест, тези топлинни разпределители, те са някаква, те дават някаква ориентировъчна стойност на това каква топлина евентуално е отдал този радиатор. А самият топлинен разпределител, той не е търговски уред. Той не мери точно какво, а каква вода, с каква температура минава през този радиатор. Най-точното измерване става единствено и само с топломер. Всички жилища, и от тук започвам с конкретиката, всички жилища
трябва да бъдат снабдени с индивидуални топломери. Който иска да се включи, се включва, подписва си индивидуален договор с Топлофикация София. Който не иска, не се включва. Решението на този проблем е много лесно. Изключително лесно. Топлофикация София да бъде така добра, да създаде такава организация,